Добре дошли в хъб за обмен на идеи, дейност, предназначена да помогне на участниците да споделят идеи, да сътрудничат и да постигнат групов консенсус ефективно и креативно. Започнете, като зададете контекста за дейността. Обяснете, че този метод може да се използва за планиране на събитие, анализиране на текст или решаване на проблем. За този пример, насочете групата в планиране на училищна екскурзия. Използвайте визуални средства, като флипчарт или дигитален екран, за да представите заглавието и целта на дейността. Нека всеки участник напише поне една идея на отделен лист хартия. В този пример могат да предложат мечтани дестинации за пътуването. След като всеки завърши своите идеи, съберете листовките и ги поставете на дъска или стена, за да ги види цялата група. Организирайте идеите в клъстери на базата на приликите. Разделете участниците на малки екипи и задайте на всяка група клъстер от идеи, който да развият по-нататък. Насърчете ги да създадат план около възложената им идея, като вземат предвид логистиката като транспорт, разходи и дейности. След 15 минути мозъчна атака, нека всеки екип представи своя план пред групата. Организирайте гласуване, в което всеки участник има един глас, за да избере любимата си идея. Пребройте гласовете и обявете печелившата идея с аплодисменти. Завършете дейността с сесия за размисъл. Задавайте въпроси, за да насърчите дискусията. Всеки имаше ли възможност да сподели своите идеи? Лесно ли беше или трудност представляваше да се стигне до съгласието на групата? Какво научихте за екипната работа днес? Завършете с обобщение на основните уроци от дейността. Благодарете на участниците за енергията и креативността им и напомнете им как екипната работа и иновативното мислене могат да доведат до големи постижения.